и не могат да се вземат примери от А, които да се прилагат към Б. Не, аз не искам да прилагам никой нищо. Аз просто искам да чуя твоята опитност. Да, моята опитност беше в така първоначално с достатъчно самодоказване и себедоказване. И съм имал всички така предпоставки и шансове за това. Да докажеш какво? Да докажа На себе си. На себе си в очите на другите. Една измислена потребност, която аз смятах, че ми е много необходима. И известно време, така дълго време, това беше една силна мотивация за мен. В младежките години, в младите години. Но това е нещо, на което човек трябва да се насити. И в един момент осъзнава това какъв огромен товар е. Едно бреме, на което всъщност ти му служиш. Ето тук пак попадам на един цитат от твоята книга: да можеш в това сиво море да намериш някакъв свой цвят. Кой е твоят цвят? Така че това сиво море да изглежда по-цветно, по-живо, по-истинско. Ами да, тогава, когато се чувстваш следствие на някаква ситуация или предизвикателство, се чувстваш като корабокрушенец в открито море. И тогава трябва да видиш светлината в тунела. Всеки има. Всеки човек има този шанс. Ето това е целта. На теб кой ти помогна да видиш тази светлина? Аз не съм имал помощници. Пътя съм го вървял и продължавам да го вървя сам. Не ти ли влияят хората около теб? Да ми влияят с какво? С някакви желания, с някакви изисквания, с нещо, което да те провокират, да промениш себе си, примерно. Чуждите желания не трябва да бъдат повод аз да променям себе си. Става въпрос за хората, които обичаш. И въпреки това аз обичам хората на нежеланията им. Това са два различни в обувки. Значи, твоето винаги надделява. Не, аз нямам мое. Но не разрешавам никой нещо чуждо да се опита да го направи мое. Пак намирам тук от твоята книга: да си жив означава да приемеш целият букет на живота. Всъщност това, според теб, е ключът към изкуството да живееш и лошото, и доброто. Как успя да го приемеш така, че да не може сега да провокира в тебе нищо странично като влияние? Ами когато видиш това, което е, а то е цялата палитра, целият букет. От да до не. От позитивното до негативното. Всичко е тук. Това негативното е въпроса да го приемем като даденост и по-малко да ни пречи да бъдем себе си. Да, човек не трябва да се чувства лична жертва на негативното, което го заобикаля. И тази жертва, тя не помага. Тя само мъчи. Когато разпитвах хората за теб, те ми казваха, те делят живота си преди срещата си с Занко и след срещата си с Занко. И промяната е в това, че по някакъв начин те се научават да ценят този живот, което мен ме е впечатлило, защото въпрос е да се радваш на живота и да можеш да виждаш хубавите неща в него. И това не значи, че няма негативизъм и че няма неща, които ни провокират и към другата страна на този живот. Той винаги е букет. Но как така да избираме радостта? Тъгата тогава, какво е значението на тъгата, на
на отчаянието, на останалите състояния, в които всички ние изпадаме. Да, разликата между радостта от живота и състоянията, в които изпадаме. Точно там е този ключ, тази отговор на задачата, ако така мога да го формулирам. Радостта е нещо постоянно. Всички други състояния, които визира, и той е на много голям списък от състояния, те са променливи. Те идват и си отиват. Радостта е перманентна. Какво искаш в момента да кажеш на всички, които знам, че те гледат? Какво искаш да им кажеш тук, от това студио, от това, че си дошъл от Германия, за да се срещнеш с тях? Може би най-важното, което е най-важното за всеки човек и за цялото човечество. Това е мир. Мир в душата. Мир в духа. И мир в присъствието ви тук и сега. Животът тук и сега означава, че трябва да ценим мигът. Не това, което е било вчера, това, което е утре, а мигът. Това е единственото, с което разполагаме. Другото са просто спомени за миналото или спомени в бъдещето. Проекции. Това няма нищо общо с реалността. Какво им пожелавате за мигът? Да бъдеш изцяло, пълноценно в този миг, тук и сега. И то в мир. Аз много ти благодаря за този разговор. Дано е бил интересен и на нашите зрители. И аз бих искал да им пожелая да се радват на мига в живота. Може би това е най-истинското, което съм усетила от всички книги и от всички ученици на Занко. Благодаря ви, че бяхте с нас. Желая ви приятна вечер.